Прем хейцоца. И това е за днеска. Ще гледам за хора, те трябва малко. Ще го писа, че хората от днешно са само разсърдени, са буквално нормални. Така е. Каза нашия режисьор. Режисьор. Какво направи? Нищо. Хубаво е да има малко. Кажете, че малко сме побъркани, но Това е малко вярно, но. все пак сме деца. И какво спиране видяхте от моята страна? Спиране на Ангел Байчев. Да ви кажем, това е нормални. И да! Да снимаме ли нашия приятел да се играе на играта? Айде, добре, може да. Не може. Аз не играя на моя таблет. На моя таблет момента никато снима, но аз играя на неговия. Не мога да снимам на моя. Това е буквално очевидно. И дали ще има спирка? Да, много съм добър. 6 на 1 води нашия играч Ангел. И киден ще ви правя в два-три клипа, да може кола се ръба, че там, че нещо ще стане да И бъгне. ще се обърка. И аз победих! Чао, това е от нас. Няма да играем втори матч. Байчев Кирикол. Няма, айде играем на втори матч, тогава ще Играем спирам. втори матч. Обърках се малко, защото Сме лудичка. ми е нормално. Айде кажи бе без прости. Хубаво. Чао. Няма да е. Да. Добре. Хубаво. Нашият приятел играе срещу една костюмирка. Абе, хора да знаете, ние тук. Малко бърни таблета. Защо е така? Да, така. Така е Да. добре. И ето. Виждате правилно 2 на 2. Да! И това е 3 на 2. Нашия играч Байчев. По принцип аз съм режисьор, но той сега искаше да снима. Аз не мога. Покажи третия ни играч. Третия ни играч. Той той някаква снима. Сега ще ви Аре, покажа Нике! малко Абе, не ми показвай лицето, много тъпо е. Едно вече сме ти го показали. Едно Никито показахме, Да. Колко и моето пъти. показахме. Имам едни други такова с клипове. Напишете Ангел Байчев. Ангел Байчев от Тъпо училище и ще излезе нашите клипове. Не напишете само Ангел Байчев, че видите един човек, няма снимка. Само ти гледа като син. Бърни малко таблета да видим колко е резултата. 6 на 3. 6 на 3. Кога стана пък така? Еми така, това съм много добър. Нека тебе. Ами малко аз бях слаб, но все Клипа пак го... играя за първи път. какво направим сега? И това е. Ей така. Айде, чао. Това е от нас. Ангел Байчев и